Здравейте, уважаеми зрители! Сега ще ви покажа откъде да си изтеглите скинове за CS и как да си ги сложите. Първо влизате в CSBG Info и сега ако сте на CS 1.6 трябва да намерите скинове и да си изберете някой. Аз ще си избера някой на калаша. Няма значение какъв ще е скинът, но по-добре ще да теглите от тук скиновете, които си слагате, а не да ги смесвате. И като си изберете скина, аз си избирам този, штракате върху него, върху снимката и трябва да ви излезе това. После натискате името на оръжието и на скина. Тук трябва да има едно дано от скин в един правоъгълник, оръжието и името на скина. Записвате файла, теглите го, като ви се изтегли архивът, разархивирате тази и ви излиза, трябва да ви излезе една папка. Снимка. И това някои скинове ги има, но други няма. Сега тук в някои скинове пише как да сложите скина. Пак на вашия цей за стрелката. Значи, всички файлове модел, където има на MDL, всички файлове с него, влизате в папката на CS, Strike, Models и си го поставяте. Сега и го поставяте. Натискате да го копира, защото има един мод, един скин на калаш на АК-47 и вие слагате вашият. И така, като се пуснете CS-ът, ще имате скин. Сега ще ви покажа и на други оръжия скинове. На кое друго оръжие? На М-ката. Пак си избирате скина.
ще тук има като кон. Всякакви скинове. Тук всякакви цветове, всякакви скинове. Дори и има такъв скин като помпа. Много различни скинове. Има и скин на калаш. Не знам защо е тук. Всякакъв скин има. И на всеки скин страниците са различна бройка. Аз ще си изтегля този скин. Натискате пак на него. Тук, където пише името на скина и на оръжието, теглите и сега после и на Дигъла ще ви покажа скин. Сега и така на мен ми се изтегли. Тази папка, където ви е скинът, може да я спирате. А сега тук на М-ката скинът пускаме и Models. И този е единственият файл. И така, Strike Models и слагате файлът. Така. И сега казах, че и на Deagle ще покажа, само да го намеря. Но не. А всъщност да, това е Deagleът. Има всякакви скинове. Много различни. Дори вие видяхте първият като бластер, вторият като бластер. Аз ще инсталирам него. Go Deagle Tattoo. Сега теглите го. Той е по-малък, но вижте, 1074 пъти е свален този скин. Е малък, 547,72 кб и е сложен на 3 юли 2013. Това значи, че е нов скинът. Ето го. И после тези папки не са ви нужни. Защото просто те ви вземат място. Сега да. И това ще е от мен. И довиждане.